Хора, днес ще си направим едни хлебчета от нахут, само с 3 съставки, които са бакпулвер, нахут и едно яйце. Гледайте! Така, в купата на блендера ще сложим 200 грама нахут от буркан. Ще добавим едно яйце. Ще сложим бакпулвер. След което ще блендираме. Така, разбили сме вече с блендера. Трябва да ни се получи не много течна, не много гъста. Ето. Като пюре, общо взето. Сега ще изсипя в купички и след това аз лично ще ги изпека в airfryer, а вие можете, ако нямате airfryer, да го направите в микровълновата на най-високата степен за 4 минути. – 180 градуса за 2 минути. Те как се надуват. Така, готови са, поне според airfryer. Леле, вижте как изглеждат. Бруталка. Сега обаче аз като всяко едно печиво ще ги пробвам. Сухо е. Вадя ги и ще ги оставя да изтинат. След като изтинат, ще ви ги покажа. А ето ги прекрасните хлебчета от нахут. Да ви е сладко!